Последните 10 години моя баща се занимаваше с... Това му беше много голяма цел. Той срещна и помощта на Станко Стоянов да направи по Пловдивска хроника, по черквите на Пловдив, по легендите на Пловдив и моноспектакли, който се нарича Носталгична разходка, и той го играл пред много ученици. Той го гледал стотици пъти, под навсякакви, така че смятам, че и той е допринесъл мъничко за това тази книга да се популяризира или поне чрез средства на другото изкуство. Аз мисля, че той най-много се гордееше с това, по Пловдивска хроника. Той си беше пловдивчан. Той си беше човек за този град и на този град и това беше така някаква форма на неговата Библия. Слънцето се е притулило зад Сахатепе. Балък базар е потънал в сянка. Клоните на стария чинар на Карамановото кафене се разперили клони 30 метра далеч. А под него насядали на дървени столове старчоци, чисто облечени, избръснати с лъснати обуща. Косите им са прегладени от брилянтина, който техните синове им донасят от Европа. Сутрин мъжете пиеха кафето си вътре, защото ги беше страх да не настинат. А при вечер сядаха под големия чинар. Пиеха стани мъжка мастик, бавно на глътки. Едва предъвкаха мезетата от дозикото. 12 вида мезета. Бъбриха за отминалите години, за отлетялата младост. Спомняха си близки и познати отдавна напуснали този свят. Лекият ветрец роше белите им бради, но те не го сещат. Унесли са се. Току се изтръгне въздишка изхлътналите гърди на някого. Трепереща ръка посегни към тубистето шише, напълни чашките, замирише на дъвка я на сом, на басмати тюм. Бог да прости Михал, Бог да прости Яния. Отиваме си един по един. Ще изрече някой и млъкнат всички. Защо тази книга трябва да бъде прочетена? Усещане за Пловдив. Да. Аз съм я чела като читател, но и като редактор повече, защото работих и това издание като редактор, пък и второто, така че по два начина съм чел. Аз не мога да давам препоръки, нескромно е. Защо си знаят хората, които я четат? Да. Вечността на Пловдив, пловдивската вечност е в тази книга.